Най-странна бе ситуацията в Хотанца. Там до последно нямаше никаква информация от изборите. В крайна сметка стана ясно, че на първи тур печели кандидатът на БСП Венета Недева с 59,94%. За неразбориите в русенското село разкри на пресконференция председателят на Общинската избирателна комисия в Русе Иван Иванов. Едно от секциите за четвърти път. Интересно. Това ми се струва, че не е нито от обучението, или може би от обучението ми преди доста години. За съжаление, такива са хората, които се случват по някой път, но живота е шарен и затова е интересен. Иначе на първи тур печелят в селата Николово, Ново село, Басарбово, Сандрово, Тетово, Семерджиево, Ястребово и Червена вода.